Здравей, България! Атанас Атанасов ни е на гости. Направо към скандала, който от вчера от 8 часа вече е осветен с анонса, че ще има скандални пък записи. А какво знаете по самата фактология? Дали са записвани и хора от Демократична България? В какви помещения? Първо по самата тема с записите конкретно. Имате ли информация, господин Атанасов? Аз не бих искал да се занимавам с пикантерията, защото... Но сигурно тия дни това нещо ще се използва за разгаряне на скандала. Трябва да гледаме по-високо, да виждаме процесите. За какво става дума и да се търсят решения на тия процеси, които текат. Има жестока съпротива от различни среди в България срещу създаването на редовна власт. За това става дума. И този случай е част от това. Жестока съпротива срещу редовна власт, в която участваме ние. Нашето обединение. Много съжаляват останалите политически сили, че не са се споразумяли покрай първия мандат. Чух със ушите си определени реплики. Ми да бяхте дали 5 гласа. Като сега не ви харесва това. Което означава някакъв смисъл, че ние сме на прав път. Защото от протестите, които започнаха още от 20-та година до сега, политическата криза в България не е решена. На практика битката между старото статукво и новите политически сили все още не е решена. И през изборите видяхме, че някакъв смисъл силите са изравнени. А сега този скандал... Вижте, нищо не ме очудва. Аз искам да припомня нещо. В миналия парламент заседание на нашата парламентарна група в парламента беше записано. Беше предавано пряко, онлайн, в публичното пространство. Това е друго. Не друго, същото е. Защото сега пак в тия помещения са правени тия записи. Това обаче, господин Атанасов, за да разберем кой прави това и с каква цел се прави това, наистина трябва да знаем детайлите. Мето, вие чухте ли тези... казах кой го прави и с каква цел. Не, ние за да сме убедени в това. Вие чухте ли тези 4 минути, за които... Не, аз не съм ги чувал и не искам да ги слушам. Знаете ли къде са направени тези записи? Сигурно ли е, че Радостин Василев не е сам в амбицията си и в разочарованието си? Ето тези детайли вижте, ми трябва. Вижте, това не знам. Радостин Василев къде е, сам ли е? Той е един амбициозен човек, който най-вероятно не са му задоволени амбициите. Аз ще направя едно заключение от това, което знам, че в случая той е инструмент. На кого? От тези, които се съпротивляват срещу създаването на власт. Знаете ли, включително в случая в някакъв смисъл единодействат среди, които не се понасят помежду си. И ще ви дам веднага пример. Среди свързани с президентството, на които им се услади служебната власт, защото могат да крадат безнаказано и безконтролно, от една страна и от друга страна, среди близки до бившите управляващи на ГЕРБ, които се съпротивляват срещу това, че трябва демократичните сили да вземат властта и да им прекратят схемите, през които крадат. Тези среди помежду си не се понасят, но сега в момента единодействат. Според вас, кои служби конкретно, понеже господин Петков казва, службите имат достъп до въпросните помещения? Сега ще си спестя, знам кой е. Но, не, моля ви. Крайна сметка... Питам друго, кои служби имат достъп до тези помещения? А в Народното събрание кой ходи? Освен депутатите. Нека се сетете вие. В крайна сметка. Защото една част от тези записи са записвани в Народното събрание. По-интересното е друго, че една част от записите са правени в помещение извън Народното събрание, където са заседавали политически органи на партиите. Вече там е интересно как е станало. Къде във вашите централи? Аз не изключвам някои от записите да са правени просто с обикновен телефон. Не го изключвам и това. Разбира се, но просто трябва да се чуе. Има ли записи от вашите офиси, от централата на Демократична България, например, или някъде? Не знам да правен запис на разговори изобщо на нещо, което да се случва от нашата централа на Карнеградска. На ДСБ. Нямам така информация. Вярно ли, че Иво Мирчев е записан? Питайте го, Иво Мирчев. Моля ви се. Вижте, аз се занимавам с политика. Виждам какво се случва в държавата. Не искам тук да се връщам в битността си на директора на контрразузнаването. За съжаление, една от причините, за да има такава атака,
нашата твърда позиция с готови законопроекти, че трябва да се промени радикално начинът, по който се управлява системата за сигурност у нас. Защото службите за сигурност са ни пробити, това го говорим от толкова време, с конкретна информация сме го посочвали. Кои служби? На фона всички. На фона на... Да, всички. Няма здраво място. На фона на войната в Украина видяхме такива пробиви у нас и това също е проблем. Защото руската агентура е активирана максимално у нас. Защото Русия има интерес, държава като България, член на НАТО и Европейска съюз, да е дестабилизирана. За да имат пробиви. За да може трудно да се вземат решения за помощ, която трябва да се оказва на Украина и така нататък. Така че виждате каква амалгама от интереси са сплетени, за да се оказва тази съпротива, пак казвам, срещу създаването на редовно правителство с мандата на Продължаваме промяната на Демократична България. За това става въпрос. Водени ли са разговори от рода на ще изперем Бойко? Така ги обобщавам, защото Кирил Петков извади такъв пример. Водени са. Ако си спомнете, аз публично бях заявил, че не искам да бъда в ролята на пералня. Защото този риск, ние, отнасяйки се национално отговорно, държавнически, искайки да отговорим на обществените очаквания да се създаде редовно правителство, защото 80% от анкетираните казват, искаме правителство. Макар че половината, като им кажеш с кого да го направим, те викат никакъв случай с Бойко Борисов, ами с кой друг. Но така. Ние, действайки по този начин, си даваме сметка, че някои от компромисите, бих казал, които трябва да направим, няма изобщо да се харесат нашите избиратели. И разбира се, сме коментирали различни такива аспекти. Сега тук въпросът е това, което разбираме, че са правени сглобки между отделни части от изречения, за да се получи нещо, което... И сега разберете, това от една страна е насочено към нашия избирателен корпус. За да кажат, абе, гласувахте за тези, път те отиват сега да се сглобят с основния си противник. И от друга страна, да, нали, това е наречено на професионален език многофункционално активно мероприятие. От една страна е това, което ви казвам. От друга страна, да се въздейства върху тези части от парламентарната група на ГЕРБ, които много се съпротивляват срещу подкрепата може на нашия да е много мандат. Елементарно. Един човек да иска много да, силно да стане министър и да си запише и да си предаде другарчетата, след като е имал излизане по скандален начин от предишни групи и партии. Аз мисля, че много опростяват нещата. Питам дали може да е толкова да е много не, просто. Не е толкова просто. Не може, със сигурност. Разбира се, тук просто това е фитила, с който се пали, след това ще почне да се хвърлят всички в огъня. Тази схема ми е ясна, гледал съм я много пъти. Цялата история как стигна до вас? Вчера Кирил Петков каза, че се е хвалил насам натам Радостин Василев, че разполага и с подкрепа. Аз бих казал да питате Кирил Петков. Не съм му говорител и не бих чухме искал... Чухме и думата шантаж, затова ви питам. Дали и думата шантаж чухме също така? Най-вероятно имало такива. Аз не съм говорил с Радостин Василев. Нали, оставете това настрани. Само извинявайте, да отворя скоба. Кирил Петков знае съдържанието, а като казваме думата шантаж, ако някой предварително ти го пусне, може да иска определено действие, за да не го пуска. Да те предупреди как трябва да действаш. За това разсъждаваме. Да и? И ви питаме какво мислите. Имаше ли такова действие? Никой изключвам, но не съм присъствал на такова. Разбрахте ли как е получен записа и самия Радостин Василев ли е подал записа при вашите колеги? Това засяга... Вижте, двете... аз имам чувство, че сте седнали да правите интервю с оперативен работник. Извинявайте, аз съм съпредседател на парламентарна група, не се занимавам тук с издирване на детайлите. Не, вие самият преди малко цитирахте обяснявам ви какви процеси че... текат и те са деструктивни за държавата. Казвам ви от кои страни идват тези атаки и искам да кажа на хората. Ние ще направим всичко необходимо, независимо от цялата тази атака, която върви, да създадем редовна власт. Защото от това има нужда българската държава като управление. Особено на вечерето на такива важни решения, които предстоят в света, в Европа, а разбира се, в България. Сега, атаката обаче би трябвало да има конкретни лица. И ако вие не вярвате, че конкретното лице е единствено и само лицето на Радостин Василев, кои са хората зад него? Обвинявате ли директно, конкретно президента, Гешев или не знам кого още, че са сглобили цялата
тая история. За да ви атакуват. И за да поставят под въпрос да бъдещето. Аз не мога да знам дали президента лично участва в това, но съм 100% сигурен по определени индикации, че среди свързани с президента, с служебната власт, министри, които им се иска и имаха планове дълго време да продължат да управляват, участват във всичко това. Кои са тези хора? Искате имена. Няма да спомена такива, нека да видим нататък. Не се занимавам с клюкарска дейност, моля ви се. А по принцип, въпрос, който засяга националната сигурност, Националната служба за охрана обезопасява ли помещенията, където охраняваните лица водят разговори и отговаря ли за това да, как да кажа, да прочисти от бръмбари определени помещения? Има ли такъв ангажимент? Мисля, че не. НСО, например? Мисля, че няма такъв ангажимент Националната служба за охрана, защото те занимава с охрана, а не с технически мероприятия. Аз не знам дали са предприемали някакви действия от настоящия председател на събранието, което съвсем скоро избрахме, или от някои от предходните да се проверят помещенията в парламента и как работи целите тези системи звуковъзпроизвеждащи, записващи и така нататък. Но отново казвам и припомням, заседание на нашата парламентарна група в зала Запад на Народното събрание беше записано и беше излъчено публично, и това отново беше пак свързано тогава с мандатите в миналия парламент. Само ще е официалната инфраструктура с камери на парламента, с които е оборудван парламента. Не беше устройство внесено отвън по този начин. Вижте, това, което правите, е внушение. Кое? Защото какво като е официалната звукозаписваща система, тя не може ли и още по-легендирано, така да се каже, да бъде използвана за активно мероприятие? Кой ги включва тия неща? Мисълта ми е, че в стаята на парламентарната група няма такава техника и поне легално няма, нали така? И интересно там как са върнени записите. Точно това сравняваме. Твърде много време отделихме на техническите детайли. Може би за вас, за вашите зрители, те са важни, но и някак си така по-пиперливи. По-важното са процесите, които протичат. Ще промени ли процеса, да речем, след като ГЕРБ бяха ударени от другия скандал, прокурорската кала, ако мога така да обобщя. Сега, ако вие с ПП и ДБ бъдете ударени от този скандал, ще бъдете ли изравнени и дали очаквате да се промени искания брой министри? Всъщност, с този легитимен аргумент. Аз се притеснявам от това, че процеса за ставане на правителството ще бъде затруднен. Искам да обърна внимание на един много важен детайл. Не знам дали това са съвпадения. Преди 5 дни беше върнат първия мандат от госпожа Габриел. Беше заявено съвместно на пресконференция с господин Денков, че това се прави с цел да бъде реализиран втория мандат. 5 дена президентството ни намери време да ни връчим на нас мандата. Това дали има нещо общо с тези скандали, които се разиграват, с цялата тази активност, тази ченгеджиница, с Гешев, с всички тия неща. Вие каква връзка виждате? Но убеден съм, че всичко това е свързано, пак казвам, с цел да се предотврати, да не се допусне създаване на редовно правителство с нашия мандат. Но няма да успеят. Сега, казахте, ще направим обаче всичко необходимо България да има редовно правителство, защото държавата се нуждае от това. След един месец няма да имаме бюджет. Казахте току-що, че очаквате процеса на съставане на правителство сега да бъде затруднен. Откъде очаквате да дойде затруднението, ако вие сте категорични, че това е пътя и това трябва да се направи? Аз очаквам да има възпламеняване на емоции в ГЕРБ сега. Това ли очаквате? То затова е направено. Защото знае се, че има определени среди в парламентарната група на ГЕРБ, които се съпротивляват срещу това да се подкрепи нашия втори мандат, и сега на тях им се дава бензин в ръцете. Вярно ли е, че има всъщност искане оттам за поста вътрешен и правосъден министър и въобще за промяна на бройката? Аз не знам за такова нещо. Искам да ви кажа, че още до 7 часа, или не, до 6, извинявайте, до 6 часа съм бил с господин Денков. Не съм чул от него такова нещо, да има такива. Той публично каза, че повече министри иска ГЕРБ, като бройка. Не знам такова нещо, не знам. Сега тук търсите някакво противоречие. Аз, защото питате за вътрешния и за правосъдния министър. Да. И тук да си направя аз една реклама, както Борисов прави през годините, защото за тези два поста няма по-подходящ човек от мен за вътрешен министър, пък и за правосъден министър, но виждате, че ние се отнасяме
пак казвам сериозно, към всички тия очаквания да сглобим такъв кабинет, който да бъде прият, да бъде подкрепен, да бъде ефективен. И другото, което искам да подчертая в тази връзка. При редовно правителство основната тежест на политическия процес в България ще протича в парламента. Защото има да се приемат страшно важни закони, свързани и с нашето еврочленство, Шенген, еврозона, план за възстановяване, вътрешни проблеми. Имаме толкова много законодателство, които да бъде... Важно е присъствието ви там. А трябва ли да се удовлетвори такова искане на ГЕРБ за още министри, освен не, госпожа Гаврил? Не, аз не бих се съгласил на това, защото... Ако са експерти, сега, не толкова политически лица. Това с експертите е друга тема. Ние сме дали мандат на кандидата ни за премьер, господин Денков, да преценява хора в различните сфери, които имат експертни качества, доказали се и да ги предложи. Няма да му пречим за това. Дори хора, които са работили в... Защото аз, речем, знам за един такъв случай, за човек, който е бил заместник министър в правителство на ГЕРБ. Но е изключително добър експерт, не политически обвързан. Защо да не стане министър? Въпросът е да прилага закона еднакво спрямо всички, да бъде ефективен човек. Тоест е възможно хора, които са свързани с ГЕРБ, още да бъдат значи, да се включат вижте, в правителството. Защото това може да е условие утре. Мене така се прави внушението. Какво значи хора свързани? Питам. Това, че един човек, заради експертните му качества, в миналото е бил поканен и е бил заместник министър, пречи ли сега отново да бъде такъв? Хора, ние сме против това да има политически лица от номенклатурата на ГЕРБ във властта. Против това сме няма да го допуснем. Впечатлението беше, че вие стоите някак си отстрани и се пазите с Христо Иванов и вие от по-забележително участие вътре с имена. Не съм от тия деца пази. Понякога действам рационално и разумно, защото си давам сметка колко е тънка нали, сега играта и че трябва да минем под тънък лед, за да свършим работа. Подкрепа за ПП ли е това или е участие на ДБ? Това е въпросът ми. В смисъл? В правителството. Едно е да дадеш подкрепа, друго е да участваш. Това ще бъде правителство. С втория мандат на политическата коалиция продължаваме промяната Демократична България. Нека да не звучи високопарно, в случая лицата няма толкова значение. Това ще бъде правителство на нашата политическа коалиция. И ние ще го подкрепяме, разбира се, с всички сили. Но защо все пак отказвате да има хора, които са предложени дори от вас в този кабинет? Не говоря за партийните лица от първия ред. Никой... За тях е ясно. Защо много пъти вече казахте, подкрепа да, участие не. Тази сега, дистанция ето това... може би звучи смущаващо за част от вашите избиратели. Не е така. Персонално. В крайна сметка, ние участваме в процеса. Дали заедно с Денков. Той с нас обсъжда предложения. Конкретни лица. Пита. Ние сме предложили прени лица да бъдат огледани. Но решенията ще ги взема той на оглед на професионалните качества на тези хора, които ще предложи. Така че има много невидими неща, които в случая и няма нужда да занимаваме широката публика с тях. А връщам се към големия скандал, ако той е и по-голям от очакваното в 11 часа, възможно ли е да не се състави правителство изобщо и да се чуят толкова страшни неща, че да няма как и ГЕРБ да намери аргументи да ви... да е с вас? Не бих искал да правя такава прогноза. Аз и колегите сме мотивирани, пак казвам, с оглед на нуждата от това държавата да има редовно правителство, да положим всички усилия и мисля, че изобщо тази възможност не е пропиляна. Чувам от вчера и още и преди да бъдат изнесени тия данни, че започват и такива внушения, ще се провали мандата. Не, това е единствения шанс. Знам също така, че има и политически сили, които разчитат на третия мандат да ни изхвърлят. Това не трябва да се допуска, защото ако се стигне до третия мандат, ще се сглоби... да не казвам коалиция на какви. Много пъти през последните дни чухме анализатори в студиото, които казват това е края на модела Борисов. Такова управление между Продължаваме промяната вас, ГЕРБ и СДС. Вие вярвате ли в това? Вярвате ли истински, че ГЕРБ може да бъде партия различна от партията, която атакувате години наред?
И като продължение на този въпрос, да, цялата ви парламентарна група ли би подкрепила такова правителство на ротационен принцип? Да използвам тази фраза от философията, всичко тече, всичко се променя. В крайна сметка, може би е възможно да се случат и такива промени. Случвали се в миналото, БКП стана БСП и така нататък. Това е по-скоро към отговор, този да? Момент, към този момент промяната на менталитета, общия менталитет на ГЕРБ е много трудна задача. Аз виждам от тях каква съпротива има, да ни казвам омраза. Не, че ние ги обичаме. Битката, която е вървяла между нас, не е приключила, но държавата има нужда от друго отношение. Хората не са ни виновни за това, че имаме такива отношения между нас. Ние трябва да направим усилието държавата да има редовно правителство заради всички тия предизвикателства. Например, нещо, което аз често споменавам. Ние сме държавата на изтеклите мандати. Има не знам си колко органи, които карат втори, някои са започнали трети мандат, без да са избирани за това. И всичко това е в резултат на политическата криза. Трябва да бъдат освежени всички тия органи с нови хора. Там е имало корупционни схеми. И да не забравяме, че нашата битка беше за това да се пресечат корупционните схеми в тази държава. Добре, дали това ще... Имате ли коментар по убийството на Къро, което се твърди, че е извършено вчера? Защото частната граница, борсата в Слатина, името му протичало по различни криминални казуси. Нямам информация. Като човек с опит бих казал, че не е изключено това убийство да е свързано с процесите в България. Така бих го заявил това нещо. Имайки предвид там, нали си спомняте някъде преди месец, едни записи, главния прокурор и всичките тези неща. А между другото... Как да е свързано обаче? Да? Моля? По какъв начин да е свързано? Някой иска да разчисти неудобни свидетели. На какво? Този човек е наркотрафикант. България е залята от наркотици. Една друга тема, нямаме време сега да коментираме. Кой ги внасяше тук и къде отиваха печалби? И така нататък. Тоест, ако той се е плащал за чадъра, може да осветли чадъра. Това ли искате да кажете? Еми да, разбира се. И неудобен свидетел да бъде ликвидиран. Версия, казвам. Без да имам информация. И накрая искам да кажа, че много съм притеснен от това, което вчера се случи в правна комисия. Лоши знаци и тук с нощи по нощите 11-12 часа имам позвънявания. Говорите за... Както и да е. Висшите съдии. За това какво поведението на ГЕРБ не е консистентно. Поеха ангажименти за това да подкрепят законови промени, които доведат до сериозни промени в съдебната система. Вчера са отвърлени текстове, за които няма обяснение, защото и се усеща, че са съсредоточени към този момент единствено в това, извинявайте, да вземат главата на Гешев колко се може по-бързо, защото имат страх от това, което може да извади. Освобождаването на Гешев не е съдебна реформа, драги. И ако ще вършим работа, айде да се разберем, да съберем мнозинство, променим конституцията и да променим законите така, както трябва. Вие сте притеснен, че по-лесно ще елиминират председателите на ВАС и на ВКС. Това ли е? Да, разбира се. Да. Пак с 13 гласа. Точно така. А не с 17. Не влизаме детайли, казвам по принцип, не са подкрепени изключително важни текстове от законите за съдебната власт и НПК. И надявам се да си променят поведението в това съдебна зала, в пленарна зала, както стана и с избора на председател на правната комисия. Първо я отхвърлиха и трябваше Борисов да се намесва, за да се изпълняват ангажменти. Добре, разговор с продължение. Благодарим както винаги не стига време. Да. Благодарим ви, Атанас Атанасов.